Уважаеми сънародници, днес за пореден път спряхме гласуването в Турция. С промените, които ние внесохме в избирателния кодекс, се забранява в страните, които са извън Европейския съюз, да има повече от 20 избирателни секции. Следователно, ако на последните избори в Турция са гласували 48 000 избиратели, от които 97% са гласували за двете ДПС-та, сега този процент на гласували ще бъде доста по-малък. Съответно, в останалите държави, където има български граждани извън Европейския съюз в по-голяма бройка, а именно Съединените щати и Великобритания, проблем няма да има, защото на последните избори в Великобритания са гласували 21 000 души, а в Съединените щати 8800, което означава, че няма да е проблем, тъй като във всяка една секция може да бъдат поместени до 1000 човека, които да гласуват, както и в България. Всяка секция в България има до 1000 човека. По този начин, без да накърняваме интереса на българските граждани в чужбина, успяхме да спрем масовото и незаконно гласуване в Турция. Но ще ви кажа нещо, което мен, честно казано, ме покърти. Днес и брикчиите на ДПС от ППДБ, Величие и Меч не само, че гласуваха заедно с ДПС в подкрепа на Пеевски, а на всичкото отгоре и се хвърлиха да ги защитават и правиха скандал след скандал с нас. Смятам, че когато фактите говорят и боговете мълчат. Днес Възраждане защити българския национален интерес, спирайки гласуването в Турция, а ППДБ, Величие и Меч, които защитиха ДПС, показаха истинския си образ и брикчии на Пеевски.